Здравейте, приятели! Добре дошли в най-новото видео на Марто. Днес съм ви подготвил. Днес ще реагираме на моите, не на нашите, на моите стари видеа. Ще бъде забавно. Ще видим колко са ми известни гледанията. Отиваме към Shorts и айде. Тук имам 97 гледания. Тук 47. Нека да видим. Тук е това на Sigma Boy. Айде. Все, что добиваться будешь год. Все, что добиваться будешь год. Все, что добиваться будешь год. Заради това YouTube хора направо малко побъркват. Пращат ми видеоклипчета, пращат ми клипове. Тук имам. Създадох да ви кажа, съправих да ви кажа, че сме 31 абоната, за които, приятели, благодаря ви. Аз не очаквах, че ще минам 29 абоната, но ето, надминахме по-скоро и вече сме 31. Очакваме да станем 32. Благодарение на тази защита на профила. Така продължаваме. Пропусна ви кажа, създал съм 2 песни. Аз съм Мартоджи преди 2 месеца и Страхотен Вълк преди 1 месец. Също така, приятели, имам и много гледания. Тук имам най-много гледания, 271. А това рап видео е 517 гледания. И ми пишат долу коментарите, че съм доста як. Да видим коментарите. Намалям бързо. Е моя той направил 3. Пропусна да ви кажа, че моя приятел си има TikTok профил. Аз не мога. Аз съм различен. Така продължаваме. Айде, брат. Това е моето коте. Разбирам. Това е много хубаво. Приятели. И това тук, че танцувам рупе и той тук танцувам Родео, тук танцувам Гата Онли, някаква испанска песен. А тук на това видео 26 съм показан за това, че това беше от 7 февруари, моя рожден ден. Това е най-тъпото видео на света. Тук 16 февруари, тук излезе моята песен. Създадох и тъй. Тук имам 552 гледания. Тук имам 7 гледания. А тук вече хора, това са новите 2 видеа, които пускам. Това са 97 гледания, тук 47 гледания. Приятели, благодаря ви. От сърце ви се моля да бъдете. През тази година мога да качвам и повече.
Сега имам 56. Видеоклипа. Искам да ви видите това. Ако се трудите, ще ви помагам. Вие си пуснете едно мое видео, което може Маймунскола, Марто, Теренце, Ди, 8G. Марто, Ди, 8G. Това е едно видеоклип. Който беше на един мой видеоклип от 22 от една почивка и тъй в Хисария, само спа хотел. Това беше вчера. Утре, ако сме 16. На 17 трябва да... Хора, благодаря ви. От сърце, моля ви се, харесайте видеята, абонирайте се за канала ми. И ако искате да надминем 31, да станем 35 абоната, да станем повече. Ако утре изобщо станем 35 абоната, пишете коментарите. Пишете ми коментарите, и публикациите. Гледайте, сходство по море. Ако сте ходили по море, отидете. Това е много яко нещо. Тук е Lava Bear, Cherry Bomb. Аз го имам този вкус. Имам и всичките вкусове на Lava Bear. И Sonic филма 3. И Меган. Приятен чао!